В миналия епизод Здравейте, брата, аз съм Трибокс и както обещах в миналия епизод, аз ще играя с Митака. Моля ви се, абонирайте се за мои, пишете коментари, също се абонирайте за канала на Митака ProtsBG. Той е много добър. И ето в момента играем с него. Добре, той ми пуска силни неща, но моите са по-силни и по-ебнати. Това означава по-аборейнати. Аз обичам да викам ебнати. Ихте смак скелечета. Ох майко, ох майко. Мисля, че ще го размажем. Горе-долу на техника. Горе-долу. Хубавото е, че той използва такова Fireball или... Това е лошо, де. Лошо е, че не използва Fireball или стрелите ето тези. Тук, дето ги штракам. Също лошо е, че има много епик карти. Той просто тя не ги пуска. Не, че има много. Тук ма затисна. Исках да направя една хубава атака и тук, ама... Ето и тук може да стане хубава. Не, няма. Не, пак ще стане нещо. Опа, много извинете, какво говори, че няма стрели, той тук що ги показа и допреди малко стреля върху това. Аз що си мисля в момента за един друг човек и затова се обърках. Извинявайте за грешката. Майко, и аз как се обърках. Умирай, please me. Please. Добре. Може и той да ни победи, не се знае. Има все пак някакво време. Има време, моля. Хайде. Атаката ми за сега е Match over. О да, аз го победих. This laps. И сега пак ще се бием. Ще направим 3 игри. Мисля да е това за епизода. Базикам се. Много силно комбо съм му избрал в момента. Ако той сега не го унищожи. Има някакво... Да, знаех си, ще използва стрелите. Много мразя в тези малки досадни скелечета. Много са досадни. Добре. Амирай. О, не. Добре. Ще го бием. Не. Не да. Мите. Защо правиш така? Мите. Ние живеем на село Войняго. И да, пак ви казвам, моля ви се, отидете в неговия канал и се абонирайте също на Ivo ProtsBG, на Норито, на Норман Николов и на DirectBG. И неговия канал беше WarcraftBG или там нещо. Той ще промени канала. И сега не се сещам как е. Но моля, направете тези неща и моля ви, много ви се моля, абонирайте се в моя канал. Много ви се моля.
О, не, мини пекато. Мини пекато! Минито! Минито, минито, мини пекато. No, no. Шипачком. Мини пекато. О, не! Това не ми харесва. Това изобщо не ми харесва. Чакайте. О, не! No, fuck! No. Цялата ми армия умря. Тези зукарни малки скелетчета, мразела. Мразева малките скелетчета. Много са ебнати и досадни. Като са толкова с много. Майко, подявам, като ги вида. Барберианите са много хубави, ако не са от твоята страна. Айде де! Това за бога! What the fuck, meat? Добре. Кончето в атака. Кончето в атака. Шут. О, да. Би го сега. Така. Бум, марара. Ето, видяхте ли? Би го. Мисля това да е последната игра. Последната игра да видим. Да я завърши хубаво. Армията ми има много ебната, докато той не ми я разби. Всичко беше перфектно. Той... Майчице, най-ебнатата комбинация. Най-опната. Ай, сега в края ли ще умра? Абе, вие се шегувате, бе. Нещо се базикате с мен. Няма да ги нападаш. Айде! Атака! Не! Добре! Атака! Дай му! Не! Лошо мини пека! Аз имам голямото пека. След тази битка ще ви покажа моето тестенце. Виждате тези карти, които са ми тук, кои аз използвам, но покажа кои имам. Не. Защо ще умра в края? Това е goddammit. Ти ламави мършави скелетчета! Ламави! Най-класите ги познах. Кът за стима. Ужасно близки сме. Бум-бум-чик, бум-бурум-чик, бурум-чик, бурум-бурум-чик, бурум-бурум-бурум-дум-дум, дуги-дум. Сега той ще ме убие. Айде, убей! I'm a fucking damn bitch! Мисля, че живе! Хайде!
да, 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 да. А, да, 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 да. Какво? На детмач сме! Забравих! Не. Това беше. Сега. Сега, нали, обещах да ви покажа. Това ми е тестето. Това ми е второто. И третото. Което ми е много силно. Но вижте колко е люксуозно. Ето, това са ми картите. Може и да питате защо не използвам, например, това X-Ball, Hog Rider Rage, гигантския скелетън, това ми пекато, или това. Те не са толкова силни. И виждане